Добър ден, Борин! Мерабо, Борин! Мерабо! Селам на Легио! Саурум, Барурум! Тешекюр адар! Сиза да Аллах салык версин! Амин, иншалла! Пак сме на предизборна кампания. Сега моите колеги, като ги слушах, разбрах, че всички са се подготвили. Защото един мой професор така казваше, като го питат кога евентуално ще има готовност да участва в лекции, неговият въпрос беше, че зависи колко време ще му дадат да говори. Ако ще говори един час, и веднага може да почне лекцията. Ако му дават 15 минути, ще му трябва една седмица да се готви. Ако му дават една минута, ще му трябва един месец да се готви. Аз да ви призная, не съм се готвил. И няма да правя предизборна кампания в Борино. Първо бих искал да ви поздравя за отличните резултати през месец април. Борино тогава постигна резултат отличен 60%, 66%. Сега вече обаче изборите са през 7 месец и до там ще стигнам. Отличен се променя вече. Но от изборите от месец април едно нещо разбрахме. Моите колеги казаха. Модела за правене на политика от джипката, без план, без програма, без посока за развитие, вече приключи. Бите! Гете! Важният въпрос е какво следва след това. Аз искам да тръгна от една статия, която я прочетох съвсем скоро в интернет. За правене на политика в Борино. Ако беше някой от ДПС, сигурно една политико-медийна олигархична група щеше да пробие космоса, какви лоши ДПС-ари има и какви лоши хора има във Вселената и те са от Борино. И щяха да асоциират всеки един от нас. Но когато пълномощника на така наречените демократи от тази организирана политико-медийно-олигархична група с нощ правят политика в Борино, въпреки че са прекалили с алкохола, там вече не става въпрос, че някой е пълномощник, нали? Ето това им е подмяната 30 години на тези. Аз искам само тази тема да я споделя тук. Предизборна кампания няма да правя, но аз вкъщи, у дома, в Борино, и аз мога да си споделя мъката. 30 години каква политика правят? Едни хора, които в края на комунизма не успели да се реализират според своите мераци, след 90-та година, когато ние докарахме демокрацията в България, решиха да си присвоят дясното в България и да са политическите инженери на цялото политическо пространство в България. Само че за правене на политика, освен мерак, са нужни идеи, цели, приоритети, план-програма за постигането им и най-важното, ценностна база, много здрава база от ценности, върху които да стъпиш. А ние в ДПС ги имаме. Философията на заедността, толерантността, солидарността. Така че тези хора от 30 години, като нямат идеи, цели, като нямат ценностна база,
Остава им един единствен инструмент за правене на политика, който се знае от римско време, господин Цонев. Разделяй, противопоставяй и се опитвай да владееш, ама не винаги им се получава. Но те правят политика на омраза, политика на разделение, политика на противопоставяне вече 30 години. От историята знаем, че нито едно общество разединено не е просперирало. В нито едно разделено общество няма просперитет. А те в България 30 години правят разделение. Как го правят? Омразата най-лесно може да се насочи към различния. Към малцинствата, към другия. Или пък към силния. Защото в нашето село има една такава поговорка. Мейве вермиен дала ташат мазлах. И те са... И те 30 години хвърлят камъни по ДПС, за да бъдат значими на политическия терен, да бъдат видими. С анти-ДПС кампания унищожиха автентичното дясно на България. Говоря за СДС. Господин Цонев, вие бяхте част от онова СДС, което те унищожиха. Същите тези хора. Ще им кажа имената, за да не се чудите за кой говоря, въпреки че вие ги знаете. Иван Костов, Иван Кръстев, Прокопиев, Огнен Минчев, Дайнов, те са 5-6 души. Шаманите. Синовете на ЦК, да. Тези и техните инструменти вече оттам надолу. Те разделиха СДС на две. Анти-ДПС и градивната част. Обаче анти-ДПС, групата на Деле и СДС изчезна. Появи се НДСВ. За година, година и половина успяха да разделят и НДСВ. С анти-ДПС кампания. И когато дойде времето анти-ДПС групата да наделее в НДСВ, и НДСВ изчезна. След това същата тази организирана група, политико-медийна олигархична група, създадоха проекта ГЕРБ. С анти-ДПС кампания ги създадоха, с анти-ДПС кампания ги докараха и на власт. И в трите кабинета на ГЕРБ имат над 20 министри. Обаче какво говорят? Днес дори през техните медии. Какво говорят? ДПС е назначавало, кадрувало и какво ли не правило в държавата. Та ние от Борино, ние от Родопите, ние ДПС-арите от цяла България знаем бухалката на държавния апарат, който ни се прилагаше последните 12 години. Ако ние сме назначавали, тази бухалка няма да е срещу нас. Но те така говорят. А те кои са? С техните проекти, назначените си министри и кадруването, и зад колисното имплантиране във властта с анти-ДПС кампанията насочват властта като бухалка срещу бизнеса и срещу хората, защото нямат идеи за развитие на страната. И лъжат. Подменят. Това е подмяната. Казват в ДПС зад колисието. Зад колисия, като фактите сочат обратното. ДПС търпи бухалката на държавния властови апарат. Те кадруват в държавния апарат и казват ДПС е било зад колисието, защото сами те са зад колисието и лепят етикети на ДПС. Правят се и на бизнесмени. Само,
че бизнесът им е от подаръци, а ако се провери, може да се окаже и от кражби от приватизацията. И затова ползват своя непеомедиен рекет върху властта, за да са на власт, без да печелят извори, за да се обслужват своя бизнес. И лепят етикети на ДПС, че ДПС е било символа на корупцията. Е как да сме символ на корупцията, като последните 12 години ние не сме на власт, а те са на власт? Ако има корупция, те са корумпираните, обаче техните медии бълват обратно и лепят етикети на ДПС. И още има. Говорят за свободата на словото. Правят свои форуми, награждават свои журналисти. И на своите форуми казват: ние имаме най-много медии, плащаме заплати на най-голям брой журналисти в страната. И в същия този ден казват: Делян Пеевски е медиен монополист. Е, чакай, какво означава монополист? Или едното е вярно, или другото е вярно. Ама двете наведнъж няма как да се верне. Ето им тяхната лъжа и подмяна. Онова, което те правят, медийните монополисти на българския медиен пазар, са те. И ако няма свобода на словото в България, вината е точно тяхна. И още има. Регистрирали са с един офис хора различните поделение на Сорос от международната верига, и когато ние говорим за зелена икономика, когато говорим за екология, когато излизаме с нашите НПО-та да правим различни проекти, те скачат и казват: единствено те могат да бъдат НПО-тата и гражданския сектор в България, и друг не може. Как да стане тази работа? Обаче чрез НПО и медийния си рекет имат министри във всички правителства. Говоря за Да, България, демократи се наричат, но цялостното им поведение и цялостната им политика води до криза на демокрацията. Води до унищожаване на демокрацията. Защото в демокрацията властта си взима не чрез медийно НПО рекет, а чрез избори. Това са те. И лепят етикети на нас. Само как лъжат. Ето пак за Делян Пеевски още едно нещо ще кажа. Миналата седмица на една среща с нашите младежи ми се зададе въпроса за господин Пеевски и Магницки. Казах един факт. И то е факт. Господин Пеевски не е членувал в партията. Но господин Пеевски е от гражданската квота на ДПС и като всеки един от нашите народни представители е участвал активно в правенето на политика на парламентарната група, включително и със своите законопроекти. И когато онези от другата страна реваха за медиен монополизъм, с подписа на господин Пеевски, беше съвносител, като внесохме законопроекта за публичност на собствеността на медиите, включително собствеността на офшорките в медийния пазар, веднага скочиха и ревнаха: авикът не може. И сега, като казваме, че има едни твърдения за господин Пеевски, но Движението за права и свободи не прави и не гради своето отношение на база твърдения. Някой на някого нещо си бил казал някъде около селската чешма. Ние такова отношение не градим към своите приятели. Тебе се гради своето отношение на база факти и доказателства. И когато наши приятели
са съгрешили, окей, ние знаем как да се разделяме. Виждали сте го във времето. Но обратно, никой с твърдение или очерняне не може да развали нашето приятелство. И аз тогава на младежите им казах, докато няма факти и доказателства, ние сме заедно с господин Пеевски и плътно заставаме зад него. Ние не сме хора, които изхвърлят приятелите си за това, че някой, особено от тези лъжци на подмяната, ще прави някакви твърдения. На твърдения не, само на факти. Само, че в техните медии, нали видяхте какво изкараха? Ей, такива заглавия. ДПС се разграничи от Пеевски. И посочват един факт. Карада и казва, Делян Пеевски няма нищо общо с ДПС, никога не е бил член на ДПС. Виждате ли от един факт как изопачават и какви внушения правят в обществото? Ние сме 30 години, този модел на подмяната и него трябва да го изкореним от България. Видяха, че проекта им ГЕРБ преключва, излизат с новия проект и казват, ние сме промяната. Е, каква промяна си ти, като участваш в трите правителства на Борисов? Христо Иванов твърде, аз съм промяна, е, ти беше вице-премиер на Борисов. Режисьорите им едни, проектантите им едни, различни проекти, както, впрочем, 30 години го правят. Дори понякога играят и с по 2 и с по 3 коня на пистата. Великите шамани, великите инженери и архитекти на българското политическо пространство. Ние няма да го допустим. Ние много добре знаем кои сме и какво правим. И тук сега моите колеги много точно четоха, има един трансперант от среща. Аз го виждам и Неджатин, сигурно и други мои съученици и приятели има тук. Те са се сетили днес, че има такъв народ. Нищо не мога да ги разбера. Неджатин, ние в Казракли правихме разкопки, помниш ли? Разкопки на работилница за сечива от преди 16 000 години. Тук има такъв народ от 16 000 години. Те днес са се сетили. Само, че има няколко души тук, които за 30 години не можаха да намерят себе си. Нужно ли е да им назовавам имената? Не е нужно, нали? Защото обидно ще ги назова. Защото са ми и приятели. С някои от тях заедно сме ритали топка. И днес са големи политици. А дефиниция на понятието политика трудно ще направят, нали? Няма и да правят. Няма да им назовавам имената. Към всички боринчани се обръщам, че на предстоящите избори трябва да постигнем друг отличен резултат. Защото тези избори са в друго време. Защото тази организирана политико-медийна олигархична група, понякога аз ги наричам организирана престъпна група в българската политика за последните 30 години. Като се шегуваме с приятелите, така ги наричам. Те ни рисуват един образ в България, но само вижте как се оценява ДПС в Европа. Каква е оценката за ДПС? Много кратко. Бизим Илхан е президент
на Европейското ДПС, в което членуват 57 партии. ЕНП десните имат 9 министър-председатели в Европейския съюз. Левите имат 6. Либералите, ние всички тук в Борино знаем, че имат 8 министър-председатели. Либералите имаме 5 комисари в Европейската комисия. И там президента е Бизимилхан. Както ДПС има най-голямата младежка организация в България и в Европа, така и европейските либерали имат и младежка организация. Президентът на европейските млади либерали днес се казва Антоанета Асенова от ДПС. Бизимани, бизим Тони. Никъде другаде в други партии няма да видим от една и съща партия и президента на основната организация и президента на младежката организация да са от една партия, от една малка България. Да. Господин Цонев се шегува скоро и на детските ви каше бъде. Но това е признание за политиката, която води Движението за права и свободи, защото ние сме единствената партия, която има много здрава основа, много ясни и категорични ценности, философията на заедността като ценност, да бъдем различни и да бъдем заедно, различни по етност, различни по религия, да бъдем заедно, никой на никого да не налага своята идентичност като по-добра. Напротив, всеки да отстоява своята идентичност. Ако е необходимо и на другия да му помогнем да отстоява неговата си идентичност. Да бъдем различни, но да бъдем заедно и да градим общото ни бъдеще в нашата родина България. А какво е мотото на Европа и Европейския съюз? Единство в многообразието. Единство в многообразието. Това е ДПС. И затова получава такава оценка. Но вие сте чели и миналата седмица, че в Брюксел се постигна консенсус по общата селскостопанска политика на целия Европейски съюз. А знаете ли кой е двигателят на тази програма? Докато се чудят какво и как да правят, на къде да тръгнат, ДПС има ясни цели, ясна философия, ясна политика за развитието на страната. 89-та година свалихме комунизма, докарахме демокрацията. Още 91-ва година заложихме жалоните за развитие на България. Казахме, мястото на България е в Европа, но пътя към Европа минава през Босфора. И го направихме. Тогавашните партии, едните бяха против, а другите се чудеха на къде да хванат. Но ние в диалог успяхме да постигнем консенсус и с тях и другите политически партии, за да има консенсус в обществото. И 2004 година, когато бяхме на власт, България стана член на НАТО и нашия почетен председател доктор Ахмед Доган получи златен медал за за приноса му за членството на България в НАТО и обърнете внимание. За приноса му за мирния преход от комунизъм към демокрация. И 2009 година, когато участвахме в Централната изпълнителна власт, България стана член и на Европейския съюз. Това е ДПС. Задава посоките за развитие. Сега в момента от 7 години ние повтаряме нашите приоритети.
Чист въздух, чиста вода, чисти храни, чиста енергия. Тоест, първи приоритет – зелена икономика. Втори приоритет – високи технологии. Трети приоритет – включване на свободните и активни граждани в политическите процеси. Като обявихме нашите приоритети, вие си спомняте, гледаха към нас с насмешка. Дори по медиите им коментираха пак с опита за подмяната приоритетите на ДПС. 7 години никой не ни чува в България. Но от миналата година, от 2020 година, след решенията на Европейската комисия и Европейския парламент, приоритетите на ДПС вече са приоритети на целия Европейски съюз. Зеления пакт, дигитализацията и гражданското общество. Ето това е Движението за права и свободи. И затова през месец април ние отборено с отличните резултати, ако постигнахме старт на рестарта, то още рестарта не се е получил. Затова през 7 месец предстоят едни избори. Забелязвате ли, че всичко е 7? През 7 месец предстоят едни избори. През 7 месец, господин председател, господин кмете, скъпи съграждани от Борино, имаме една задача. Вече оценяването е по друга скала. Не е по скалата от април месец. През 7 месец отличният резултат е 7. Тоест в Борино минимум 77% от резултатите. Това е минимум. Оттам нагоре имате свобода на действие. Но най-малко 77% от резултатите. Защо? Защото ДПС има програмата за ускорено икономическо развитие на България. През 7 месец, деня на изборите, сутринта от 7, вечерта до 7 ще гласуваме с кой номер? 7! Ще гласуваме с номер 7, за да има достойни старини на нашите родители и нашите баби и дядовци в нашата родина България, в нашата Смолянска област, в нашето Борино. През 7 месец, в деня на изборите, сутринта от 7, вечерта до 7, с кой номер ще гласуваме? С номер 7 ще гласуваме за ускореното икономическо развитие на България, за да има работа и достойни доходи на нашите брати и сестри в нашата родина България, а не да ходят да търсят препитание някъде по чужбина. През 7 месец, в деня на изборите, с номер 7 ще гласуваме от сутрин 7 до вечерта до 7 часа, за да имат достойно бъдеще за нашите деца и нашите внуци в нашата родина България. И затова моя апел и призив към вас е. Останаха още 7 дни до изборите. Да ги видим, ако някой нещо още не е разбрал какво и как се случва, да им разясним, за да може и те да разберат, че правилният номер на тези избори е... Всичко знаете. Аз ви благодаря, желая много здраве на всеки един от вас, на вашите близки, вашите семейства. Благодаря ви. Happy Diwali, Salam Alaikum, Salam Warahmatullahi.